Това аутофокус ли? Какво стана сега? Това пръст чие? Мой. Това е на бензин сега. А сега къде, понеже го снимам, спря. Значи иначе, след чистенето на дай малко газ. Моторчето за празен ход. Не знам, вчера го чистиха. Това с моторчето за празен ход, ако е, означава да дам 100 лева и да така насляпо да... Дай на газ, ако искаш. Пак да не... И те на газ, нито ако е на бензин, да гледам газта. Ето сега минавам на газ. Просто придърпа повече. Нали, то пада надолу и компютъра го изравнява. Свещи се сменя? Свещи, бобина, само кабели не съм сменял. Не, стоил на газ. Мен ме интересува да покажа, че на бензин го прави. Ето сега си на бензин. Малко с по-малка амплитуда, но пак придърпа. Добре, мисля, че е достатъчно.